Здравейте, приятели! Аз съм Лора и много обичам да пътувам. Също така обичам и планините. Реших, ще се кача на всички най-високи върхове в България. Започвам с моята си планина – Витоша. Наричам Витоша моята си планина, защото това е планината, в която съм най-често. Все пак живея и в София. Много пътеки биха ви отвели до най-високата точка Черни връх. В момента се намира малко над Драгалевци и от тук тръгва официалната пътека към върха. Аз съм избрала обаче едно друго място. Пътеката под Драгалевския лифт е доста по-стръмна, но все пак се изкачаме и доста по-бързо. Няма маркировка, но следваме лифта и се ще стигнем, нали? Пригответе си обувки с добър грайфер, защото се хлъзга понякога, особено ако е валяло, както сега. Още не са почистили, обикновено в разгара на лятото тези треви ги няма и въобще няма нужда човек да се притеснява. Но сега е малко по-така диво. Първата станция на седалковия лифт се нарича Бай Кръстю. Тук приготвят ужасно вкусни печени чушки, маслен боб, има и качамак с пръшки с сирене. Ох, направо ми се дояде. Не знам дали ще отворят днес, но ако минавате от тук, вземете си нещо за хапване, за пиване, има пеки, много е приятно. И чешма в близост, от която сега ще пия вода. Чарли е жаден. Ето това е, няма друго. Ледено студена и освежаваща. Продължавам нагоре. Пак съм на пътеката, която е под лифта, официалната маркирана върви успоредно на тази, някъде в ляво, тя е серпентинеста, малко по-легата. Когато идвате рано сутрин, препоръчвам ви да изберете тази пътека, много е приятна, но по обяд и нататък напича доста, защото е по-открита, докато другата маркираната е по-сенчеста, някакси по-прохладна, доколкото е възможно това. Малко остана до втората станция, така че хайде! Голи връх. Горната станция на неработещия Драгалевски лифт. Намира се на надморска височина 1818 метра. От Драгалевци тръгнах някъде на 950 метра. Доста изкачихме, но още има до върха. Много често, когато нямам време или искам по-бързо да се кача на Черни връх, спирам колата близо до Голи връх. От Голи връх до Черни връх е около час. Приятно ходене. От тук нагоре пътеката е общо взето гола. Няма сянка. Така че е хубаво човек лятото да си предвиди шапка. Зимата също. Близо до Голи връх спира и градския транспорт. Всички тези хора тук ще са слезли от автобус 66. Това е друг начин да се стигне в планината. Много хора го предпочитат. Хайде, че изостанах цялата тази група. Сега трябва да я задмина. Старичък, поумори се, доста е вървял през годините и сега малко ще го поноси. Иначе много пъти се е качвал на Черни връх през всички сезони. Айде! Тук има отбивка, където са колчетата, малко по-стръмен път. Аз лятото не обичам да минавам от тук, защото е понякога много мочурливо и затъвам и има доста кал и не ми е приятно, така че си действам по официалната широка пътека. Цял път си е това всъщност.
след това леко скачване. Ето го и него пред мен, черни връх. Вижда се идеално, но днес времето е с мен. При хубаво време човек няма как да се обърка, върха си се вижда, но при лошо нещата не изглеждат по този начин. Тогава помагат ето тези колчета. Виждате ли, до мен е номер 98. Това означава, че след 98 кола ще стигна върха. Точно около 40-тия кол имате избор дали да продължите по маркировката, която води до върха, или да минете по малко по-заобиколния път, който се вие серпентинисто. Много е приятен, малко по-равен. Аз карам по коловете, понякога там е доста кално, мочурливо. Точно в един участък, мисля, че и сега ще е така и ще го видите. Хайде, Чарли! Това е калният участък, за който ви споменах. Аз минах по морените и останах суха от цялата работа, за разлика от Чарли, който вече е с черни кръчета. Черни връх. Висок е 2290 метра, което го поставя на 4-то място сред най-високите върхове в България. Така изглежда върха. Една грамадна поляна, има и места за сядане, скали, на които човек да се покатери и да гледа от високо. Много е красиво, особено в такова време. Виждате, че е пълно и с хора. След няколко часа те ще са още повече и повече. Сега в момента е 11 без 10. Доста бавничко се качихме, с много спирки и снимки, но е добре. Тъкмо и Чарли да не се уморява толкова. В сградата зад мен се помещава чайната на Черни връх, в която може да пиете топъл чай, да ядете вкусна супа. Ако е зимата, и греното вино не е лошо, доколкото знам, нали? Солено. Ей, носихте, да, носихте. Си ми приятел, ще носиш. През далечната 1895 година Алеко Константинов се изкачва до Черни връх и така полага основите на организирания туризъм в България. Една снимка с знамето, то ще е винаги с мен, има си история как се здобих с него, някой път ще споделя с вас. А пред мен е красивата Рила. Все още във високите части има сняг. С мечката и надолу. Отиваме на едно място, от което София се вижда по изключително красив начин. Хайде! Хайде! От върха до тук стигнах по същия път, без никакъв проблем. Надолу е много лесно. И стигнах до разклона. Тук е табелата за заслон ушите. Поемам в тази посока. Вече е равно, зелено, без проблем. Единствено, че слънцето доста напича, но хайде!
като видя такава равна поляна и направо ми се иска да тичам, нищо, че нямам специална раница. Много е красиво. Сега започва една част, която е малко по-мучурлива. Пак ще си изкаляме отново. Точно зад мен е заслон ушите, а зад него върху ушите, до който няма да се качвам. Отпред има страхотна гледка към Черни връх. Пътя, по който минах, е много равен, много приятен. Мочурливите части вече са покрити с мощчета. Това беше нещо ново за мен. Има цветя, зелено е, а аз продължавам направо. Не към Княжево, Бояна или Златните мостове, защото пътеката стига до там, ами до връх Камен дел. Той е крайната ми цел за сега. Това е връх Камен дел, към който съм се запътила. А това е, може би, най-красивата гледка от планината към София. Върхът е висок 1862 метра и от тук се вижда цяла София, Софийското поле и отзад Стара планина. Това при ясно време. Отляво е Копитото и то се вижда в момента. Ако погледнете от София към Витоша, от ляво на Копитото, точно това е Камен дел. Няма как да се обърка. По Залез гледката също е много добра. Понякога духа доста вятър. Не съм супер късметлика, защото нито има толкова много вятър, всичко се вижда. Малко облачета за по-красиви снимки. Идеално е човек да си изяде сандвича. Масло, шунка, кашкавал и вкусен хляб. Друго не ми трябва. Аз продължавам надолу вече. Няма да се връщам по пътя, по който минах. Така хем ще е по-интересно, хем ще ви покажа и други красиви места. Елате с мен! По обратния път надолу, някъде 500 метра след заслон ушите, има отбивка в ляво. Тя е към катерачен обект Комини. Тръгвам към Комините. Хайде! Малко оплетохме пътеките, но нищо. А пътеката тръгва точно от чешмата надолу, между едни храсти. Леко е скрита, има вадичка, но пък и прекрасна гледка. Така че само надолу от чешмичката и няма да сбъркате. Идваме към Комини. Еха!
Ето ги и Комини, горната част. Комините за мен са едно много специално място, тъй като тук за пръв път се катерих на скали. Карах курс към Алпийски клуб Планинец. Отдавна не съм се катерила, не ми се отдава много, но е изключително приятен спорт. Много е вълнуващо катеренето. И затова винаги се радвам, когато съм на Комини, без значение дали идвам да се катеря или просто минавам тук от тази красива пътека. Така изглеждат Комините отдолу, има и катерещи се. Сещам се, че тук Чарли за пръв път пусна своя рапел. Не беше по негова воля, беше в раница, но вероятно го помни. Аз слизам надолу по тази малко стръмна пътека и ще стигна до реката. Пресичам реката и някъде след 20 минути стигам до Байкръст. По-надолу ще вървя по маркираната пътека до Драгалевци. След толкова километри се поуморих честно и започвам да мисля само за едно. Доброто ходене в планината завършва така. Има кебабче и за чар. Топло май още. Това беше маршрута, който избрах до Черни връх. Да, беше дълъг, труден, но за сметка на това красив и по някакъв начин доста зареждащ. Надявам се да съм ви вдъхновила и вие да се качите до Черни връх, ако до сега не сте го направили. Много е готино. И може да изберете и по-кратък маршрут, ако този ви се струва труден. Ако видеото ви е харесало, дайте лайк, споделете го с приятели и се абонирайте за канала ми и цъкнете камбанката. Така няма да изпуснете последните и най-нови видеа. Ще има много от планините на България. Аз съм Лора, приятен път и до скоро!